Коледния базар в Крайова с бебе и дете на 4 години. Заслужава ли си един ден? Достатъчен ли е? Ние тръгнахме от Плевен и се качихме на ферибота от Никопол. Ферибота там е малък и бързо се предвижихме, а след него имахме около 2 часа път до Крайова. Бяхме си запазили апартамент от Airbnb, който да е в центъра на града. И това беше най-доброто решение, защото се предвижвахме навсякъде пеша. Буквално на няколко минути от базарите. Базарите са 4 и са на пешеходно разстояние един от друг. Започваме с най-голямото виенско колело в Румъния, от което има страхотна гледка и много други атракциони, които са подходящи и за по-големи деца. Навсякъде е отрупано с толкова много лампички и има различни теми, но самите видеа не могат да придадат тази атмосфера, която е там. Греяно вино и вкусна храна, ресторантите са пълни, така че задължително, ако е събота и неделя, си запазете места. При нас първата вечер валя и нямаше много хора, така че успяхме да видим, според мен, най-красивия базар, вдъхновен от приказката Красавица